интересен нов продукт в сферата на конвенционалното и полуконвенционалното земеделие. Това е новата сеялка на Pjottinger TerraSem V600, която всъщност запълва една междина между технологията No-Till или сеялки за директна сеитба и конвенционалните сеялки, като това е машина с минимални обработки. Машина, която е близо до концепцията No-Till, но същевременно е много близо и до конвенционалното земеделие. Welcome here Bata Agro 2024. Добре дошли на Bata Agro и на щанда на Bull Agro Машини, нашият партньор в България. Искам да ги поздравя по случай честването на 35 години на пазара. С тях сме заедно повече от 20 години и сме много горди от партньорството. Pjottinger е базирана в Австрия. Имаме около 2400 души персонал. Изнасяме машини в около 60 страни по света. На Bata Agro акцентираме на две машини. Първата е дисковата брана TerraDisc 6001T с работна ширина 6 метра и с 48 броя на зъбени дискове, а от миналата година в предната й част имаме сечка за нарязване на органичните остатъци на малки парчета, за да бъде направена почвената подготовка много по-добре. Машината разполага с тежък уплътняващ валяк и подравнителни пружини. Другата машина, която искам да покажа, е сеялката TerraSem V6000 DZ, която може да бъде използвана както в конвенционално, така и в консервационно земеделие. Тя е с 6 метра работна ширина. Има 48 броя изсяващи дискове с натиск от 40 до 120 кг на диск. Бункерът е с две секции – за тор и семена, с вместимост 5600 литра. С сеялката правим прецизно синхронизирано засяване и торовнасяне с едно минаване. Дълбочината на полагане на тора и семената може да бъде различна и се задава по-отделно от кабината на трактора. Можем да регулираме натиска на торовнасящия диск. Новото Хикс-образно разположение на работните органи гарантира, че машината работи на 100% в права линия.